Къде да отидеш, с кого да се срещнеш и какво си заслужава да видиш. Go Explore. Приключения и пътешествия. През повечето време пътят вървеше покрай Осама и аз видях една огромна скална пещера от другата страна на реката. Отворът й се намираше на височина най-малко 50 фута и изглежда навлизаше доста навътре в хълма. Така английският пътешественик Джеймс Бейкър, племенник на откривателя на изворите на Нил, описва Деветашката пещера през 1877 година. И тя наистина влиза доста навътре в Деветашкото плато. Огромният вход се разширява навътре и образува най-голямата пещерна зала на Балканския полуостров с площ около 2 декара и половина и височина 58 метра. Според някои в нея може да се побере цялата катедрала Свети Александър Невски. Впрочем, асоциацията с Божия храм едва ли е случайна. Тя е необичайна, могъща и величествена. Не е тъмна и тясна като повечето пещери. Има атмосферата на грандиозна постройка с купол, осеян с големи отвори, които някак си успяват да пропускат светлината, без да пропускат жегата. Реката се влачи мързеливо в коритото си. Гълъби се стрелкат насам-натам под свода. Мирише на влага и пръст. Лесно можем да пресметнем дали храм-паметника Свети Александър Невски наистина би се побрал в пещерата, но няма да е толкова лесно да се провери истинността на множеството други истории, разказани от местните хора. Според една от тях, по време на Втората световна война, немски пилот влетял със самолета си през един от отворите на тавана на пещерата и излязъл през входа й. Местни хора разказват, че германците складирали в пещерата боеприпаси, но през есента на 1944 година им се наложило да се изтеглят набързо и нямали време да ги изнесат. Затова решили да ги затрупат, като я взривят. Опънали дълъг шнур, за да я гръмнат от разстояние, но местен овчар се препънал в кабела и без да знае какво е там, срязал голямо парче от него и си го прибрал. Така, без да иска, спасил пещерата. Общоизвестен факт е обаче, че през 50-те години е била секретен военен обект. Склад за съхранение на петрол. В пещерата са били монтирани 15 огромни цистерни, а фундаментите им могат да се видят и днес. Погледнати от огромният изкуствен насип, направен от военните, кръговете приличат на космодрум за летящи чинии. Според някои източници, поради големината си, тя е използвана за съхранение на храни от Държавния резерв и за разполагане на ракетни установки, а по неофициална информация, дълбоко в лабиринтите на пещерата е имало и секретно военно поделение. Над реката е изграден мост и ЖП линия, прокарани са вода и електричество. Тази инфраструктура вече е разчистена, а през 1996 година пещерата е обявена за природна забележителност. А тя е наистина забележителна. Дала е дом на общо 15 вида прилепи и е едно от трите най-важни убежища за зимен сън на прилепи в Европа. Тук зимува колония от над 35 000 екземпляра от видовете пещерен дългокрил, дългопръст нощник, голям подковонос и ръждив вечерник. Причудливи имена, нали? Оказва се, че прилепите са по-интересни, отколкото сме предполагали. Например, по време на размножителния период в големите колонии се наблюдават своеобразни детски градини, където майките се редуват да се грижат за малките. Освен пещери, ръкокрилите обитават хралупи на стари дървета, мостове, изоставени постройки, тавани и мазета. Цяла колония може да се сгуши дори в фугите на панелните блокове. А ако смятате, че сумистите похапват много, помислете пак. Прилепите изяждат около 1/3 от собственото си тегло на вечеря. Деветашката пещера е най-богатото пещерно археологическо находище у нас. Първите й обитатели са неандерталци, живели там преди около 70 000 години. Най-интересният артефакт, който е намерен тук, е част от обла паница с изрисувани свастики. Най-ранното рисувано изображение на този знак, откривано някога, от 6000 години преди новата ера.
За древните хора свастиката е била слънчев символ, свързан с движение около един център и кръговрата на живота. През 2011 година в Деветашката пещера се снимат батални сцени от холивудската суперпродукция "Непобедимите две" с участието на Брус Уилис, Силвестър Сталоун, Арнолд Шварценегер, Жан-Клод Ван Дам и други. Природна катедрала, военна тайна, детска градина за прилепи, космодрум за летящи чинии, снимачна площадка на холивудска суперпродукция. Деветашката пещера предлага повече атракции и от модерен увеселителен парк. Затова заредете батериите на фотоапарата си и отидете да се насладите на онова и лице, което най-много ви привлича.